Ти ми, Господи, слава Ти ми, да внимаваме. В онова време не сте учи, като в Галилея, пак като бе заповядал Исус, и като видя като поникло се, някой засъмни, и като се прижи Исус за Бога, и рече, да не ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете и научи всички народи, като кръщават от името на Отеца и Святия, и като вижда пази, защото съм и заповядал, и това съм с вас. През всички дни и до свършника на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, оправдан си, посветен си, осветен си, умици в името на нашия Господ Иисус Христос и Духът на нашия Бог. Ти се кръсти, ти се прости, ти си ми доклади, освети ти суми в името на Отец, Син и Святи Дух. Амин.